Нека да започнем процеса от самото начало. За целта трябва да се идентифицираме с име и парола. В зависимост от ситуацията е възможно да получим допълнителен екран, в който трябва да изберем като какъв участник и като каква роля желаем да използваме системата в тази конкретна сесия. STMS поддържа много гъвкава система, която позволява всяка една възможна комбинация между потребител, участник и роля, което със сигурност ще задоволи всички изисквания на пазара. Нека влезем като купувач. Екрана, който виждаме, е екрана за заявки. Той е разделен на две основни части. В долната част имаме списък на всички заявки, които са асоциирани към този участник, заедно с техните статуси и допълнителна информация. Горната част на екрана съдържа серия от филтри, които може да използваме във всяка една комбинация, за да филтрираме заявките, които ни интересуват. Нека да създадем нова заявка. Екранът за заявки отново е разделен на две части. В горната част попълваме данни за автомобила, както и друга информация, която може да бъде полезна за нас или за другите участници в процеса. Също така може да редактираме адреса за доставка. Добавянето на позиции към заявка може да бъде осъществено по два начина. При първия се използва каталог, който предоставя графичен интерфейс за избор на позициите. Във втория случай, позициите и техните данни трябва да бъдат въведени на ръка. Ние ще използваме ръчното въвеждане. В този диалог може да добавим име на частта, описание, оригинален номер, ако разполагаме с такъв, желаното количество, също така и снимка, която би трябвало да улесни всички участници в процеса с избора на правилната част. Нека да добавим още една позиция. След като приключим с попълването на позициите, трябва да стартираме новата заявка. В появилият се диалог ние избираме дали желаем посредник и ако желаем, кой точно е посредник. Тази стъпка е изключително важна, защото тя определя дали процесът ще продължи като двустранна схема или като тристранна схема. Направеният тук избор не може да бъде променен в последствие. След като направихме нова заявка, ние все още може да променим нейните позиции, както и данните за автомобила. Следващата стъпка е стартирането на търг. STMS поддържа три типа търгове, като разликата между тях е единствено тяхната продължителност. Първият тип, наречен нормален търг, има предварително дефинирани дати и часове, в които търгът трябва да приключи. Тази система е изключително близка до системата, използвана от банките за междубанков трансфер. Вторият тип, наречен бърз търг, позволява на потребителя да определи продължителността на търга. Третият тип, наречен разширен търг, е много близък до нормалния търг, но дава възможност за избор на по-дълъг период от време. В зависимост от настройките на конкретен потребител и права, някои от тези опции могат да ни бъдат налични. Нека да стартираме бърз търг с продължителност 15 минути. Отново сме в екрана за заявки, където ясно се вижда, че има стартиран търг, както и оставащото време на търга. Също така получаваме имейл нотификация. STMS поддържа изключително мощна и гъвкава система за нотификации, която в различни точки на процеса ще нотифицира всички заинтересовани участници. Тези нотификации могат да бъдат напълно контролирани от участниците. Те могат да бъдат включвани, изключвани или могат да бъдат филтрирани спрямо автомобил, марка, година, участник и други подобни параметри. Ако влезем в заявка, докато тя има активен търг, ще видим, че не може да редактираме абсолютно нищо. Нека сега да видим процеса от гледна точка на доставчик и да дадем оферти към търга, който тук що стартирахме. Екранът за оферти е разделен отново на две части. В долната може да видим всички изминали и активни търгове, а в горната част имаме серия от филтри, които може да използваме, за да намерим конкретния търг. Нека да влезем в активния търг. В този екран ясно се виждат данните за автомобила, участниците, оставащото време и всички позиции, които участват в търга, заедно с техните имена, желания, количества, предпочитани видове, снимки, описания и всякаква друга информация, която е предоставена от участниците в процеса. Нека да добавим нова оферта. В този екран доставчикът трябва да въведе данните за своята оферта, като задължителните полета са цена и вида на частта. Останалите полета са опционални, като полетата, свързани с отстъпките за различните участници, времето за доставка, гаранция и условия за доставка, могат да бъдат попълнени автоматично спрямо процедурите. Ще разгледаме процедурите след малко. Използвайки същите стъпки, добавихме още няколко оферти към позициите. Както се вижда, може да бъдат добавени неограничен брой оферти към позициите. Важно е да се разбере, че докато търгът е активен, доставчиците могат да модифицират своите оферти неограничено. В момента, в който търгът приключи, редакцията на оферти става невъзможна. За да бъде примерът по-пълен, нека да дадем оферти и като друг доставчик, който има интерес да участва в този търг.
Доставчиците могат да виждат и редактират единствено и само своите оферти. Няма начин един доставчик да разбере дали друг доставчик е дал дадени оферти, на какви цени, с какви отстъпки или по кои позиции. Нека да добавим няколко оферти. Предполагам, забелязахте полето, наречено допълнителни оферти, което присъства в абсолютно всички търгове. Това е механизъм, позволяващ на доставчиците да добавят своя оферта към позиция, която първоначално не присъства в заявката, но доставчика смята, че тази оферта може да бъде интересна за участниците в процеса. Може да бъдат добавени неограничен брой допълнителни оферти, като техните параметри са абсолютно идентични с тези на нормалната оферта и системата третира допълнителните оферти по абсолютно идентичен начин. Докато чакаме търгът да приключи, нека да разгледаме процедурите. Може да създаваме неограничен брой процедури, както и да ги редактираме във всеки един момент, тъй като процедурите са асоциирани към конкретен участник, а не към системата. Процедурите представляват механизъм за автоматизация на процеса на даване на оферти. В частност, автоматичното попълване на полетата за отстъпки на различните участници, време за доставка, условия за доставка и гаранция. Екранът за редакция и създаване на процедури е разделен на няколко части. В тази част ние задаваме името на процедурата, дали тя е активна, също така и условията, спрямо които системата ще определи дали тази процедура е подходяща за даден търг. Ако условията не отговарят на търга, тази процедура няма да бъде приложена върху търга. Следващата стъпка е да добавим условия и параметри на различните полета, които искаме да бъдат попълвани от процедурата автоматично за нас в екрана за оферти. Нека да добавим нова отстъпка. В този екран имаме 4 полета, чието условия, ако отговарят, зададените по-долу отстъпки ще бъдат автоматично попълнени в екрана за оферти. Нека да добавим още едно условие за отстъпки. Може да добавяме неограничен брой условия. Важно е да се разбере, че условията имат приоритет, който ние може да контролираме. Системата ще започне да проверява всяко едно условие отгоре надолу до момента, в който намери условие, което отговаря на зададените параметри. В момента, в който намери подобно условие, данните зададени вътре в него ще бъдат автоматично попълнени в екрана за оферти. Търгът вече е приключил и в момента сме влезнали като купувача, който го стартира. Нека да видим каква информация е налична за купувача. Както виждате, всички оферти, цени, отстъпки и други данни, добавени от различните участници в процеса, са налични. Много е важно да се разбере, че този екран се различава значително в зависимост от това дали има посредник или няма посредник. Ако в процеса нямаше посредник, този екран щеше да даде възможност за директна поръчка. Но тъй като има посредник, трябва да бъде направена една допълнителна стъпка. Нека да влезем като посредник и да видим каква е информацията, която той вижда. Посредникът вижда всички данни по офертите, добавени от всички участници в процеса, с изключение на данните за отстъпка към купувач. В този екран посредникът има за цел да избере кои конкретни оферти са предпочитани за поръчка и кои са забранени за поръчка. Той може да запази своя избор за по-нататъчна редакция или да маркира офертите като готови за поръчка. Веднъж маркирал офертите и неговия избор като готови за поръчка, той не може да променя своя избор. Отново сме влезнали като купувач и в екрана за оферти ясно се вижда кои оферти са забранени от посредника и кои оферти са предпочитани от него. Тук купувача трябва да направи избора кои оферти трябва да бъдат поръчани. Той не може да поръча оферта, която е забранена от посредника, но не е длъжен да се съобразява с оферта, която е маркирана като предпочитана от посредника. След като направи своя избор и натисне бутона "Направи поръчка", поръчките са изпратени и в интерфейса ясно се вижда кои точно оферти са били поръчани. Ако сега влезем в екрана за поръчки, ще видим, че имаме две нови поръчки с техните статуси. Причината да са две е, че ние направихме поръчка към оферти от два различни доставчика. Нека да влезем като доставчик и да видим процеса от неговата гледна точка. В този екран продавачът вижда конкретните оферти, които са влезнали в поръчката, заедно с цени, отстъпки, статуси и цялата информация, която е въведена в процеса от всички участници. Изключително лесно продавача може да се върне към екрана за оферти и да види от коя конкретна оферта е направена тази поръчка. Следващата стъпка на продавача е да контролира статусите на отделните позиции, спрямо които се определя статуса на цялата поръчка. Всяка една промяна на статуса се записва в история, която е налична за всички участници в процеса. Екрана за поръчки на купувача изглежда по подобен начин на екрана за поръчки на продавача. Той вижда всички позиции, цени, отстъпки, статуси и история на поръчката. Също така има възможността да променя статусите на отделни позиции. Процесът приключва,
когато двете страни попаднат в така наречените терминални статуси, като получена, изпратена или анулирана, отказана.